Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете повече за статута на българите във Великобритания след Брексит. Разговор с Нишан Джингузян, който работи в кметството на Брент Лондон. Ще видите и какво се случва с заложницата принцеса Латифа, дъщеря на дубайски управляващ, който я държи затворена от 2018 година. Министерството на външните работи съобщи, че българските граждани в чужбина вече могат да подават заявления за български лични документи без електронен подпис чрез сайта на институцията. Системата е достъпна от началната страница на Министерството. Вижте изписан и адресът. Сега от Лондон ще говорим с Нишан Джингузян, който работи в кметството Брент Лондон и ръководи програма финансирана от Министерството на вътрешните работи на Великобритания в района Енфилд, където живее най-голямата българска общност на острова. Здравейте, господин Джингузян. Знаем, че след като Брекзит реално се случи, гражданите от Източна Европа и България трябва да придобият нов имиграционен статут. Как върви този процес и защо българската общност, специално в Великобритания, беше определена като приоритетна от екипа на кмета на Лондон? Добър ден, здравейте. Както споменахте, всички граждани на Европейския съюз, които живеят в Великобритания, след Брексит трябва задължително да придобият нов имиграционен юридически статут, който ще им даде правото да работят, живеят в Великобритания, имат достъп до системата за здравеопазване и така нататък. До момента над, според данни предоставени от Home Office, Министерството на вътрешните работи на Великобритания, над 5 милиона граждани на Европейския съюз, живеещи в Великобритания, са кандидатствали и получили статут. Ние предполагаме, че общата така цифра на граждани на Европейския съюз в Великобритания е над 6 милиона. Българската общност беше спомената, идентифицирана като два пъти, като една от приоритетните общности от екипа на кмета на Лондон, господин Садик Кан. Поради ред причини, те са свързани основно с изключително затруднен достъп до услугите, предоставени от локалните кметства в Лондон. Също така са свързани с липса на представителство на всички нива в държавната йерархия. Липса на представителство също така и на политическо ниво в Великобритания. Както може би знаете, около 250-300 хиляди български граждани живеят в Великобритания, но примерно няма нито един общински съветник от български происход. Вземайки преди всички тези фактори, един от отделите на екипа на кмета на Лондон, господин Садик Кан, определи българската общност като приоритетна, а в момента и 6 локални кметства на територията на Лондон в райони с много голяма концентрация на български граждани. Вие споменахте и Енфилд също така. Това е район в североизточната част на Лондон, в който живеят над 20 000 български граждани. Тези всички кметства, тези 6 на брой кметства, определиха също българската общност като една от приоритетните. Това е добра новина, това е и лоша новина, в зависимост от гледната точка. Добра новина, защото това означава достъп до финансиране за тази общност, подкрепа, коя дума да употребя, може би по-добър медиен имидж за българите в Великобритания и така нататък. Но лошата новина е, че в един изключително космополитен град като Лондон, в който се говори над 320 езика, над 300 общности живеят в Лондон, от тези общности, 6 общности са определени като приоритетни и това е една от тези общности е българската общност в Лондон. Означава и едно по-ниско ниво на интеграция до този момент. Но вие казахме, работите по програма, подкрепена от Министерството на вътрешните работи на Великобритания, специално, доколкото разбирам, за Енфилд. С какво подкрепя тя имигрантите, промяната в статута и каква е изобщо програмата?
Програмата е финансирана от Министерството на вътрешните работи на Великобритания и когато започнахме работа с тези общности в Енфилд и конкретно с българската общност, защото тя е най-голямата от източноевропейските от общности в тази в Североизточен Лондон и от гражданите на Европейския съюз, първоначално идеята беше да подпомогнем тази общност в процеса на придобиване на този нов имиграционен статут, за който споменахте в началото. Но когато започнахме да работим с тях, открихме така всъщност много предизвикателства и проблеми, с които аз бях наясно, защото аз съм от България, естествено, и работи с тези общности името на много кмества в Лондон за много години, но когато започнахме да работим с тях и когато в моят първи доклад до кмета на Лондон аз изложих всички препятствия, с които се сблъскват българите в тази част на Лондон, ние решихме да разширим обхвата на тази програма, като поканим партньорски организации, а и тези партньорски организации са примерно NHS, това е здравната система на Великобритания, Метрополитън Палис, това е полицията в Лондон, 20 училища в Енфилд и Едмантън, в които учат много български деца. В някои тези училища родителите от България, семействата от България са до 95 във всяко семейство и други много организации, над 12 организации, като идеята е да се опитаме да изградим една система за помощ, за подкрепа на тази общност, която да е свързана с основно улесняване на достъпът им до системата за здравеопазване. 16 000 българи в тази част на Лондон, в Енфилд, в Едмантън, не са регистрирани примерно с личен лекар. И когато държавата и цяла Европа и цял свят е в най-голямата здравна криза, епидемия през последния век, когато 16 000 българи само в една част на Лондон няма достъп до здравеопазване, ли сама разбирате какви биха могли да бъдат последствията за тази общност. Наистина, наистина тревожно звучи това, което казвате. Успявате ли в това начинание? Изобщо, каква е ситуацията на българите в момента с тази COVID-криза? Аз буквално преди 10 минути приключих една Zoom среща отново, която беше организирана от локалното кместо и от NHS е здравната система на Великобритания и дискутирахме пандемията от COVID-19 и в частност тези общности, които са най-тежко засегнати от COVID-19. И за съжаление, отново българската общност е една от тях. Аз знам, че разполагаме с много малко време, но само ще маркирам няколко основни пункта. На първо място, защо е толкова засегната българската общност? На първо място, затруднен достъп до системата за социална сигурност в Великобритания. Правителството на Великобритания отпусна изключително щедра финансова помощ в размер на стотици милиарди лири, която достигна до всеки сегмент на обществото в Великобритания, но поради ред причини една голяма част от българите не успяха да се възползват от тази програма. На второ място, много ниско ниво на вакцинация. Българите са отново една от тези 300 общности в Лондон, която е на така най-ниско ниво на вакцинация. Също така, изключително голям брой от българите не са регистрирани с личен лекар, както споменах в началото. Освен това, отделихме място на това какво би следвало да се предприеми, така че да се борим с тази вълна, цунами, бих казал, от фалшиви новини и дезинформация, свързани с COVID-19, които циркулират в социалните медии и сред българската общност, както в Лондон, така и в Великобритания. И не на последно място, дискутирахме липсата на доверие и липсата на информация за това какви услуги се предлагат от системата за здравеопазване в Великобритания. Една от големите причини за това българите да не ползват тази система е това, че някои от услугите, които се предоставят в Великобритания, не съществуват в България. И когато вие съчетаете това с примерно много ниско владеене на английски език и традиционна така живеене в една капсулирана общност, за съжаление резултатите не са много добри. Да, вие полагате наистина много усилия, за да се преодолеят тези трудности, които споменахте. Само накратко да ни кажете,
чрез каква платформа достига това до българите? Успяват ли изобщо да разберат това, което им предлагате? Аз преди около 3 години започнах да работя по един проект, който от името на кместо Брент в северо-западен Лондон, едно от най-големите кместа в Лондон, на територията на това кместо, българската общност е третата по големина. И тогава една от задачите, които нашият отдел си постави, беше да основем една неформална платформа на организации, представляващи или работещи с тази общност, както и с останалите граждани от Европейския съюз. В момента над 250 имена участват в тази платформа, неформална платформа. Това са представители на 50 организации, представляващи 9 общности, включително българската общност, много депутати, общински съветници, представители на екипа на Съди Кан, представители на Шадоу кабинет, това е кабинета в Сянка на Лейбористската партия в Великобритания, много източноевропейски посолства, включително и българското посолство, ние работим активно с тях, като идеята за тази платформа, която се казва Източноевропейски форум, е основно да, така, да инициира по-добра комуникация между тези общности. Разбирам, и това е много важно, много ви благодаря и когато има още новини от Лондон, ще ги очакваме от вас. Благодаря ви. Сега вижте другите водещи теми от деня, събрани от Мартин Гицов. От 6 часа тази сутрин влизащите в Словакия от всички страни трябва да останат в 14-дневна карантина в домашна среда или в специално държавно заведение, съобщи нашето външно министерство. Изолацията може да приключи след отрицателен PCR тест, направен най-рано на 8-я ден от влизането в страната. Пристигналите в Словакия са длъжни да се регистрират на предварително посочени интернет адреси, уточнява посолството ни в Братислава. Затягането на ограничителните мерки е следствие на появилите се мутации на коронавируса. Словакия излезе на първо място в света по брой починали от коронавирус спрямо броя на населението. Борбата с пандемията и нейните последици върху икономиката е ключов приоритет за новия италиански премиер Марио Драги. В първата си реч пред Сената бившият шеф на Европейската централна банка призова за национално единство и обеща мащабни данъчни, правосъдни и административни реформи. Като непосредствени задачи пред своето правителство, Драги посочи осигуряване на гладка вакцинационна кампания и преработване на плановете за използване на 200 милиарда евро от фондовете на Евросъюза за съживяване на икономиката. След вот на доверие в Сената, утре предстои аналогично гласуване и в долната камара на парламента. Правителството ще направи реформи, но ще се заеме и с извънредните обстоятелства. Няма преди и след това. Знаем какво ни учеше първият премьер на Обединена Италия, Камило Бенсо Ди Кавур. Навременните реформи не отслабват властта, а я укрепват. Междувременно трябва да се погрижим за тези, които страдат, хората, които губят работата си или са принудени да затворят бизнеса си. Поне 14 демонстранти бяха арестувани при бурни протести в Каталуния в подкрепа на рапъра Пабло Асел. Той беше арестуван за проповядване на тероризъм и обида на монархията. Съдът постанови, че наказуемите послания се съдържат в 64 публикации в Twitter и една композиция на рапъра в YouTube. В текстовете има пасажи за баската сепаратистска организация ETA. Испанските съдии са сравнявани с нацисти, а крал Хуан Карлос е наречен мафиотски бос. Асел получи 9 месеца затвор и трябваше да влезе зад решетките доброволно в петък миналата седмица. Вместо това в понеделник той се барикадира в университета в Лерида с около 50 свои привърженици. Полицията го изведе със сила. В подкрепа на рапъра се обявиха 200 интелектуалци, включително режисьорът Педро Алмодовар и актьорът Хавиер Барден. Съпругата на севернокорейския лидер Ким Чен Ун се появи публично за първи път от близо година. Семейната двойка присъства на тържествен концерт по случай рождения ден на покойния Ким Чен Ир. Продължителното отсъствие на госпожа Ли Сол Джу от обществения живот предизвика спекулации за здравословни проблеми или бременност. По данни на южнокорейското разузнаване, първата дама на севера избягва публични прояви заради риска от коронавируса и вероятно прекарва повече време с децата си. На концерта е налице видима липса на маски и мерки за социална дистанция.
Организацията на Обединените нации се ангажира да повдигне въпроса за дубайската принцеса Латифа пред Обединените арабски емирства. Принцесата твърди, че е затворена против волята си и обвинява за това баща си шейх Мохамед Ал-Мактум. В видеа, предоставени на BBC, Латифа казва, че се страхува за живота си. Лондон окачестви видеата като дълбоко обезпокоителни. Аз съм заложник. Тази вила е превърната в затвор. Всички прозорци са залостени. Не мога да отворя моя прозорец. Латифа е едно от 25-те деца на емира на Дубай. 35-годишната принцеса обвинява баща си, че я държи затворена, откакто се е опитала да избяга от Дубай през 2018-та. Това е вторият ѝ опит за бягство. Първият път е на 16. През 2011-та обмисля нов план. Той обаче се реализира чак през 2018-та. Не мога да шофирам, не мога да пътувам, казва тогава младата жена във видео преди да избяга. В акцията е включена инструкторката и по капоейра. Двете стигат с джет до яхта в международни води в Индийския океан. Яхтата обаче е спряна и на нея се качват командоси. Те принуждават двете жени да се предадат. Латифа е върната в Дубай. Случаят придоби международен отзвук след излъчването на тайно заснети с телефон видеоматериали от BBC. Видях някои от видеята. Мисля, че е дълбоко обезпокоително. Вижда се силно разстроена млада жена. Както вероятно знаете, има съдебни дела, семейни съдебни дела във Великобритания. Ние повдигаме въпроси за човешките права в целия свят, включително с нашите партньори в Близкия изток, включително с Обединените арабски емирства. Ще продължим да го правим. Върховният комисарят на ООН по човешките права ще разгледа излъчения материал и ние внимателно ще следим развитието на тази тема. Бащата на принцеса Латифа, шейх Мохамед бин Рашид Ал-Мактум, е сред най-богатите държавни глави в света. Той е вице-президент на Обединените арабски емирства. Дубай е изключително успешен град, но според правозащитници, в него липсва толерантност към инакомислещите, а съдебната система може да дискриминира жените. След връщането на Латифа, шейхът казва, че е действал в нейн интерес. Земетресение с магнитуд 5,1 по Рихтер разлюля Гърция. Епицентърът на труса на около 20 км североизточно от Патра и на дълбочина около 2 км. Към момента няма данни за пострадали. Вулканът Етна изригна зрелищно и затвори летището в близкия град Катания. Дъжд от вулканични камъни и пепел са възпрепятствали работата на аерогарата. По западния склон на най-високия и най-активния вулкан в Европа се спусна поток лава, но тя не застрашава населени места. Пожарникарите в района следят ситуацията. Етна, висок над 3300 метра и включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО, изригва по няколко пъти годишно, като последната по-сериозна активност е регистрирана през 1992 година. И на финала ще ви кажа, че аукционната къща Сотбис днес провежда търг, в който продава личната колекция на световния творец от български произход Кристо и съпругата му Жан-Клод, след като и двамата вече не са на този свят. Сбирката е от около 400 експоната и е плод на приятелства и близки взаимоотношения на артистите с техни съвременици от визуалните изкуства. Сред тях са Анди Уорхол, Марсел Дюшан, Арман, Клис Олденбърг, Ив Клайн и други. Ние се надяваме творбите да попаднат на истински ценители. С това ви казвам и приятна вечер. Довиждане утре, следва България в 60 минути. Приятна вечер!